Big Brother постави мисия на Филип да се преструва на Тошко. Мисията е изключително тежка и го измъчва. Аз съм жалък. Жалък съм. Жалък съм пред себе си заради това, което правя. За едно не съжалявам обаче. Че поне разбрах как стоят нещата пред тези хора. Иначе много се надцених. Много се надцених. Да, ще отида там. Ще се правя от... Ще минат 2 дена и няма проблеми. Глупости. Всеки един час те смазва. Всяка една дума насочена към тебе, взема, че да няма да смазва. Когато ти се чувстваш като нищожен. Не е в мен проблема с комуникацията. Колкото да се опитам за комуникативен, тя да разбирам по един и същия начин. Като не е достатъчно умен да говоря с тях. Кой е виновен? Аз, че съм показал този образ или те, че са виновни, че те са виновни, че го възприемат така. Не знам. Защо бягам от комуникация? Не бягам. Просто се измарям и се връщам. Почевам си и пак излизам обаче. Кой иска да комуникира с Тошко? Една, тук хахо-хихи. Утре пак. Тошко кладели, Тошко насалят.